не е много известна, но има си жената шоу в Съединените щати, има си мъж на име Марк, имат си три деца и именно ябълката на раздора са тези три деца, защото те са блокирали майка си в социалните мрежи. Те вече са дърти магарета на 21, 27 и 29 години, пораснали са, блокирали са я и тя е много нещастна и казва, защо не се държите като останалите нормални деца и не ми позволите да ви следя в Инстаграм. Сега, аз преди време бях леко смутен, когато майка ми най-после си направи Инстаграм. Въпреки, че имам привилегията да съм следен от 80 000 души, се замислих какво те бърка да си следен един от много малкото, които сте виждали гол и от единствения, който е виждал и гол, и на Акан, и на Пикан в този живот. Това е майка ти, Георги. И после стигнах до извода, че просто ние момчета, колкото и да порастваме, продължаваме да държим една дистанция по същия начин, по който не искахме мама да бъде с нас на първи учебен ден или на някакви други празненства, защото все пак имаме един образ пред приятелите си в средата си и малко по-обран и различен пред майките си. И при мен това е спирачката. За времето я преодолях, но в началото наистина Ива и направи Инстаграм и аз се поразсърдих малко заради това нещо. Ама аз па не виждам нищо лошо да бъдат блокирани родителите. Защото в тази сметка, да, всеки човек има своята идентичност. Той трябва, той както казва Жоро, ти си имаш някакъв по-друг тип на общуване в твоята си среда. Освен това става дума за различни поколения. Сега майка му на Жоро може нещо да се възмути от Жоро, като показва мускули и така нататък, може да му прави забележки. Човек трябва да си има своята идентичност. Какво ще го следят родителите до края на живота му? Майка ми обикновено ми казва, че съм напълнява или че нещо ни харесва в аутфита ми, затова тя също е блокирана. Вярно ли? Мари, само да си посмяла, мамо. Мари, сега е момента, Слънчице. Извинявай. Но аз само да кажа, че ако Дария един ден, когато си създаде свой собствен профил, ме блокира, аз пък лично ще и блокирам някои ресурси. Много ударя. И тогава вече да видим кой кого. А да видим. Тя може с това профил да си изкарва тя сама. Да. Ще си прави клипчета. Да, нека. Не е добре и тати да е там. Че може и на тати да помогне. Може да е. Ако е така, да помислим. Ама е странно, защо ние, дали е само ексклюзивно мъжко качество, да се притесняваме, когато майките ни публично пред останали хора ни хвалят. Гала, примерно ти през годините пред това майка ти е писала съобщения. Никога не ме е хвалила майка ми. От дете аз знам, ако каже някой съсед и тя е и учителка, пък съвсем, нали, някой да каже нещо за мен, тя е дете като всички останали, нали, приключва хвалбата. Но тя днес много пъти за нещо тръгва да ми казва нещо хубаво. Дори за елементарни неща, нещо съм сготвена. Леле, колко ли викам, престани сега, това е толкова елементарно, не искам да ми казваш сега. И я отрязвам. Не искам да ми казва хубави неща, което му ужасява. Ако не ми каже обаче нищо и няма реакция, също може. Това е много женско, че няма угодия. Няма угодия, да. То не е само женско, то въобще няма угодия в цялата държава.